Здравейте, приятели! Пак се срещате с мен в Майнкрафт. Не искам много да ви показвам сървърите, но трябва. Те са ми 82 сървъра. Почваме оня, където го показвах. Не съм направил нови настройки. А тук сега ще опитам да го подобра. Добре. Готово ли е всичко? Да, вече е готово. Окидоки. Добре. Сега ще опитам да направим още. Добре, направихме още. Само още постройки му трябва. Къде? А, да, то беше тук. Ако малко не ме разбирате, това е заради гласа. Нямам много глас, но иначе играя Майнкрафт. Добре. Сега ще ви науча как се прави редстоун. Как може да направите така да се отключи много лесно вратата. Сега гледайте и се учете. Само да взема редстоун и такова. Зеки. Добре. Сега ето е ръчката. Слагам тук. Един редстоун тук. Вратата е и тук чак. Тук правя още едно купче. И там е вратата. Добре. И сега ще опитам да сложим някакво на... Само да дам надолу. Опа. Ето. Лесна работа. Направи. Така се прави. И сега се имам ръчка да си отворим вратата. Чакай, тук са. Добре. И съжалявам, ония клип, версията, къде тя казах, беше малко грешничка. По-скоро исках да кажа 0.15.90.9,
Така бе, без да исках се обърках. И тук се ще сложи една вратичка и почва направо. Тук ще бъде за енчантването. Мамо. Къде? Ето. Сега да си дам такова лапис. Едното. Слагам го. Сега ще направя после. Вече така ми се казва вече. О, чакай, по-скоро исках по друг начин да го напиша. Готово. Йейло. Не бе. Добре. Така, много искам да си подобра логото, да стане по-хубаво. Ма, какво да ще правя? Какво да трябва да го направя, че съм го ремонтирал. Чисто нов. Трябва да го е. И там нататък си продължа. Тук трябва да го закрия. И кое ще направя още. И сега се връщам. Приятели, вие идвате и направих това, което исках. Опа! Без да искам, развалих се. Изобретенията ми отдолу. То вие вече сте ги виждали, но се тъпи. И вратата още ми работи. Добре. И тук ще направя малко. Чакай бе, че искам да си го измуча това. И става така.
Ирон! Намерих си Ирон. Добре.